Преди хиляди години майите са предсказали, че на 21 декември 2012 година настъпва краят на света. Много хора са избрали да вярват в това твърдение. Медиите масово разпространяват тази информация. Хората, които са повярвали в тази идея, че наистина настъпва края на света, започват да влагат цялото си време, усилия, средства, спестявания, потъват в дългове дори, за да се подготвят за края на света, да се запасяват. Дори да предположим, че краят на света ще настъпи, аз не виждам смисъл да продължа напред, след като всички значими за мен хора, неща от живота няма да съществуват. Ироничното в цялата ситуация е, че именно хората, които най-добре са се подготвили за краят на света, ако той не настъпи, те ще бъдат принудени да живеят с тази мисъл и като край на света и да продължават да се хранят с консервирани храни с 5 годишен срок на годност. Аз избирам да живея днес, да се радвам днес, да върша всичко днес, да давам любов на всички близки и хора, които обичам днес, а не да се подготвям за живот, който може би ще съществува или няма да съществува утре.